Добро утро с първите за деня новини по света у нас. България отбелязва националния си празник с тържества в цялата страна. Честваме 143 години от освобождението. Заради пандемията официалните тържества на връх Шипка бяха отменени. Въпреки това хиляди хора се очаква да се изкачат до знаковия паметник днес. Президентът и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев ще отдаде почит пред паметта на българските опълченци и руските воини, загинали за свободата на България на Шипка. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева също ще участва в отбелязването на националния празник на България 3 март в Габрово и на връх Шипка. В София пред паметника на незнайния воин ще се състои церемония по издигане на националното знаме. По традиция кулминацията на тържествата е на площад Народно събрание с тържествена заря проверка. С тържествена заря проверка в Бяла, Русенско, вече отбелязаха 143-та годишна от освобождението на България и 144-та годишна от освобождението на града. Той е един от първите, в който победоносно влизат руските войски през лятото на 1877 година. Това е 3 март. Национален празник, празник на цяла България и на нашия град, който е дал също доста жертви. Трябва да се прекланяме, защото са отдали живота си. Българи, руски войни, финландски войни, румънски войни. За отбелязването на националния празник на България на връх Шипка до 17 часа днес ще бъде ограничено двупосочното преминаване през Шипченския проход. Както всяка година, транзитният трафик ще се насочва през прохода на републиката. Шофьорите от област Габрово и пътуващите от Северозапад могат да ползват маршрута Габрово-Трявна и проход на републиката и обратно. В другата посока движението ще преминава към прохода на републиката по маршрута през Калофер и Велико Търново, като пренасочването ще става при пътен възел Мъглиш. И към ситуацията с коронавируса, 2403 са новите случаи на COVID-19 у нас при направени 14563 теста. Процентът остава висок. 16,5 от всички изследвани са били с положителни проби. Увеличава се броят на пациентите, настанени в болница. 5009 са хоспитализирани, а 423 са в интензивни отделения. Излекувани са 1781, но 83 не са преборили болестта. 20233 души са вакцинирани през последното денонощие. Така общия брой на поставените дози е 243772. Със свое решение Централната избирателна комисия определи реда, по който на изборите на 4 април ще могат да гласуват избиратели, поставени под задължителна карантина. Те ще могат да гласуват с мобилни секции, които ще са различни от тези за хората с увреждания. За целта, всеки, който иска да гласува, трябва да подаде заявление. Секциите за гласуване с подвижна избирателна кутия се образуват на територията на всяко населено място, ако до 31 март има подадени не по-малко от 10 заявления. Членовете на подвижните избирателни комисии могат да се вакцинират, ако пожелаят. Италия удължава ограниченията срещу разпространението на COVID-19 с още месец до католическия Великден. До 6 април остава забраната за пътуване между италианските области. Училищата в най-рисковите зони преминават на дистанционно обучение. Мерките влизат в сила от 6 март. Две общини от провинция Залцбург в Австрия налагат 14-дневна карантина на жителите си. От четвъртък всички лица над 16 години ще имат право да напускат пределите на общините само след представен отрицателен тест срещу коронавирус, направен не по-късно от 48 часа. Междувременно от 1 март в австрийските аптеки започва раздаването на безплатни бързи тестове за COVID-19, с които всеки може сам да провери дали е заразен. В американския щат Тексас отпада задължителното носене на маски и отварят магазините. Облекчаването на мерките влиза в сила от 10 март по разпореждане на губернатора Грег Абът. Решението си той аргументира с медицинските постижения в областта на ваксините и лечението с антитела. Във втория по брой на населения щат в Съединените американски щати задължително носене на маска беше въведено през месец юли миналата година.
Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега какво ще бъде времето с Ева Кикерезова. Здравейте, уважаеми зрители, и честит празник! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. След минимални температури в повечето райони между минус 1 и 4 градуса, днес след обед ни очакват стойности от 12 до 17 градуса, по Черноморието около 10. Ще бъде слънчево с повече облаци в източните райони, където ще бъде и ветровито. Слънчево ще бъде и в планините днес, но и ветровито. Ще духа умерен преди обяд и временно силен вятър от север-северозапад. Тази сутрин на връх Шипка е около минус 3 градуса, след обед очакваме около плюс 4. Максималните температури по най-високите върхове ще са между минус 5 и минус 2 градуса. По-топло ще бъде и в планинските курорти, 1 градус на Алеко, около 5 градуса в Боровец и Пампорово и до 13 в Банско. Опасността от лавини извън обработените ски писти остава голяма. Затопляне предстои не само у нас, а и навсякъде на Балканите, където ще преобладава слънчево време. Валежи от дъжд се очакват само на места в Гърция. Слънчево ще бъде и в Западна, Централна и Южна Европа. Валежи от дъжд ще има в Северо-Западна Франция и южните райони на Британските острови. На Скандинавския полуостров и в Европейска Русия започва застудяване и там ще превалява сняг. У нас в четвъртък затоплянето ще продължи. Ще бъде предимно слънчево на места с сутрешни мъгли. В петък облачността ще започне да се увеличава и в събота ще бъде предимно облачно. Очаква се рязко и съществено понижение на температурите и валежи. Първо дъжд, който с продължаващото застудяване в много райони ще премине в сняг. В неделя ще е почти без валежи, до вечерта и вятърът чувствително ще отслабне, но ще остане по-студено от обичайното за началото на март. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!